Уважаеми зрители, сега в кръга на шегата всички партньорски и евроатлантически служби у нас трябва да изведат молифите в тер и да се записват, защото ще говорим за една от най-спорните и сложни теми в нашата история, темата за дългата ръка на Москва и нашата съдба. Темата е действително сложна, защото тя е силно политизирана и фактите се интерпретират различно в различните периоди в зависимост от политическата конюнктура. Не е тайна, че редица бележити българи са работили и за руското имперско, а по-късно и за съветското разузнаване. Някои от имената, за които ще говорим, ще ви изненадат много, други не. Ще се опитаме да погледнем обективно на тези факти и обстоятелства, защото при мен е един историк, който прави много обективни анализи и като допълнение има чудесно дар слово. Главен асистент Светослав Живков. Добре дошъл, господин Живков. Добре заварили. Когато говорим за прословутата дълга ръка на Москва, коя е началната дата, когато тази ръка се протяга към свещената българска земя? Аз съм чел, да речем, че първият човек доставил агентурни сведения на руската армия, не е кой да е, а самия Софроний Врачански, още 1807 година. Някъде там в времето е, ще да, така да се каже, дебюта. Сега, разбира се, ние можем да се върнем още и в средновековието, в края на краищата руският княз и мой така Адаш Светослав пристига тук в края на 10 век с откровено завоевателни амбиции. Вероятно е разчитал и на агентура, защото в края на краищата в този руско-българско-византийски сблъсък, в края на краищата в един момент, както българи с византийци се бият срещу руснаците, така и в друг момент пък българи и руснаци се опитват да сборят. Знаете, че този момент Византия, в нашата история беше дълго време пропускан, че русите са ни завладяли. Се, да. И то през средните векове, и то по-скоро викингите. Да, които всъщност са, така да се каже, първите руси. Нали, както може би малко хора знаят, са всъщност руснаците са в древността, всъщност, както вие споменахте, това са норманско племе или викинги. Сега, в по-ново време, разбира се, аз трудно мога да ги нареча всичките тези хора агенти на Русия или на Москва толкова директно, но има хора, разбира се, които сътрудничат с Русия, с Русия във всичките измерения и така превъплъщения, защото нека да имаме преди, че в края на краищата ние в последните 200 години имаме, всъщност, имаме взимане даване с три Русии. Общо взето. Нали, имперска Русия, Съветска Русия и Съветския съюз, като така да се каже, в някаква степен всъщност еманация пак на Русия и, разбира се, съвременната посткомунистическа, условно казано, Путинова Русия, макар че знаем, че преди Путин... Когато говорим за имперска Русия, Русия на императорите, има една фигура, която хем е митична, хем за нея малко се знае, това е генерал Иван Кишелски, първият българин, генерал на руска служба, за който се твърди, че е въртял цялата разузнавателна мрежа тук на Балканите и че също се оказал огромно влияние и въздействие върху нашето революционно движение. Ами Кишелски, той е един от тези примери през 19 век на българин, който намира своя реализация в Русия. И бидейки патриот сам по себе си, български патриот, не руски, руски патриот, тясно вързва съдбата на България и така шансовете за българско освобождение чрез руската политика. И наистина той става руски офицер и става и генерал. Но имаме и преди това, разбира се, други такива фигури, макар и не стигнали чак до генералско, до генералско звание. Капитан Георги Мамарчев всъщност е... Прословутия капитан Мамарчев. Руски капитан, да, който е, нали, Чичо Нараковски и още в първата половина на 19 век е активен. Преди него, разбира се, вие споменахте Софрони Врачански. Той без да бъде, разбира се, офицер в края на краищата, в началото, в самото начало на 19 век, във времето на Наполеоновите войни, така да се каже. Политикът Софроний Врачански, защото той и политик, освен всичко друго, така тясно вързва шансовете, българските шансове за освобождение чрез руската политика. И по-конкретно войните, които се водят. Доколко руското имперско разузнаване или Русия имала въздействие върху нашите възрожденски дейци? Говориш, че Любен Каравелов пряко е работил за тях. Разбира се, се дава различна оценка.
Сега вижте, разузнаването в 19 век не е толкова, как да кажа, обособено като функция и като, като дейност, както е сега, пример. Значи ние трудно може да разграничим през 19 век разузнавача от човека, примерно, който по някакъв начин... Вярва, че Русия ще ни освободи и помага. Вярва, че Русия ще ни освободи, помага. Нали, в края на краищата, във всяка една руско-турска война, а те през 19 век са няколко, както знаем, 1828-29, преди това имаме 1806-12, в последствие Кримската война и накрая, разбира се, Освободителната война. Във всяка една от тези войни хиляди българи сътрудничат на руснаците. От чисто техническа гледна точка те са руски шпиони. Сътрудничат в България. Нали, и тук говорим наистина за безимени хора, за неизвестни хора, които в тила, нали, дават информация и така нататък. И това е нормално. В края на краищата през 19 век голяма част от българите така, имат надежди, че ще постигнат подобрение в своето положение на народ. Дори не и толкова каен вариант като освобождение, по-скоро дори като автономия или по някакъв друг начин, именно на Русия. Сега има и други моменти, разбира се. Историята на тези българо-руски контакти е една история на надежди и на разочарование в последици, разбира се. Но в крайна краща тия хора шпиони ли са? Чисто технически, може би да. Нали, Каравелов и другите, особено по руско-турската освободителна война. Ние имаме ред бъдещи български политици, които също стартират своите кариери в руската армия. Ами аз бях доста удивен да разбера, че и Стефан Стамбулов е работил за руското разузнаване. Да, и много други начини. Примерно аз за един Люцкано се сещам, който не е чак толкова известен. Нали, зета на Драган Цанков, той в руско-турската война е преводач. Нали, но освен, че е преводач, не е само преводач, определено. Нали. Така че това е напълно нормално. Ние нямаме, до 1878 година нямаме държава, живеем в една чужда държава, която мнозинството българи не я възприемат като своя. Нали, дори да не употребиме думата робство, определено властта, която се упражнява над българите, потисническа. И от тази гледна точка очакванията на българите за някакво подобрение и освобождение неминуемо се свързват с Русия. Още повече Русия през 19 век е основният фактор, който търси, който притиска османска Турция. А след освобожденията как потръгват работите на Москва? Ами след освобождението... Това е малко странен въпрос, тъй като тя Русия практически две години не управлявала и хората се задават въпроса защо са и тогава били агенти, като те руските генерали са били министри. Те са до 1885 година, тогава е последният руски, така, руски офицер, който е военен министър. Много е силно влиянието на Русия, разбира се, в тези първи години. В някаква степен може да звучи доста провокативно, но позицията на Русия спрямо България е тази на Съединените щати спрямо Куба 20 години по-късно. В края на краища щатите освобождават Куба от испанска власт и в последствие имаме така намеси американски в Куба, знаем тази дългогодишна стилетна история на конфликти, която всъщност довежда и накрая знаеме кой на вас, нали, другаря Фидел. Нещо подобно и са и българо-руските отношения. Сега с тази, разбира се, уточнение, че Русия, освен на аурата на освободителка, разчита на православната религия и в някаква степен, макар и по-слабо, на тези така общославянски корени, ще ги наречем, общославянския род, грубо казвам. Сега, що се отнася до така наречените агенти, шпиони и прочее, факт е, че ние голяма част от политическия елит български и държавен елит става такъв благодарение на Русия. Значи руснаците просто си ги придърпват, включително те учат в Русия, някои се женат в Русия, идват тук. Споменахте за временното руско управление и в крайна краща първите български държавници се изграждат именно в това временно руско управление. Тодор Брумов, преди да стане министър-председател, той е в съвета на княз Дундуков, на руски императорски комисар тук. Така че влиянието неминуемо го има. Други въпрос е доколко тези хора са шпиони в истинския смисъл на думата, в смисъл на хора, които им се плаща, за да... Това ще е следващия ми въпрос. Нали, има една тема за рубаджиите, за руското злато. Доколко това е факт, доколко това е митология? Факт. Безспорно е факт. Разбира се, поне що се отнася до имперска Русия, нямаме една такава перманентна политика на финансиране на подобни кадри. В някои определени периоди обаче имаме такива случаи. Също за Захари Стоянов определяваме, мисля, че термина за пръв път рубладжи. Не съм сигурен, възможно и той да е, но един Драган Цанков взима пари от Русия.
Той буквално си на руска пенсия. Да. Сега, около него хората също така е на немалка част, също така получават финансиране. Другият въпрос е, че той може да получава финансиране и да си мисли, че дет се казва, няма нищо лошо в това и това не означава автоматически, че той не е патриот. Впрочем. Защото все пак този човек, за да развива някаква политическа дейност в България, при условие, че е притиснат, така да се каже, той има нужда от средства. Тези средства идват от случая от Петербург, не от Москва, защото столицата още е Петербург. Значи първият момент, така да се каже, на активно финансиране на агентура в този смисъл, в който тук се опитваме да разсъждаваме, е в времето около преврата, контрпреврата 1885-1867 до към края на 80-те години на 19-те век. И в интерес на истина, към 1990-та година Русия се отказва от така по-директни намеси. Всъщност, кога България престава да бъде руския човек, а Сърбия става руския човек на Балканите? Сега, значи това е интересен момент. Първо, руснаците се разочароват от нас. Някъде около... Тук има и чисто личностни моменти, разбира се, между княз Александър и руският император Александър III. Някъде в 84-5 година започва да идва това разочарование. И това разочарование се дължи на факта, че Русия в края на краищата ни разглежда нас като протекторат. А ние, една част от българските общественици, не желаем да сме руски протекторат, колкото и да обичаме Русия. И ето ви конфликт. Надежда и разочарование. Надеждите и разочарованията са както от наша страна, така и от руска, между другото. Сега, малко по-късно, когато сръбския крал Милан абдикира, това става 1888 година или 89-та, извършно 88-89-та година, неговият син се смята, че е първият, който плува така, не точно първият, но първият от редиците, които плуват в руски води, Александър Обреновичич. Иначе окончателно, вече когато Кара Джорджевич идва в 1903 година, се смята, че така Сърбия става руски съюзник, но аз смятам, че още преди това почват тия неща. Има един Фирмилямов въпрос 1902 година, той е много показателен. Ако говорим за по-новата българска история, в която вие сте специалист, как се развиват там сега, нещата? Да речем, има един интересен човек като Антон Пруткин, терорист, кмет на София, революционер, съветски раздавач, руски раздавач. Антикомунист, анархист и в последствие агент на съветските служби. Що за човек е този Антон Пруткин? Значи, вижте, той е, как да ви кажа, авантюрист, меко казано. Бил е кмет на София? Бил е кмет на София, не точно. Това малко понятие се бърка, градоначалник е бил. Тук сега веднага ще ви укора ваша журналистическата гилдия. Понятията кмет и градоначалник са различни. Градоначалникът всъщност е нещо като сегашният областен управител. Той се назначава от централната власт и големите градове имат такива градоначалници. Значи бил областен управител на София? Нещо такова да го кажа. На София град, да. Че как един такъв... Назначен Стамбулийски от правителството на БЗНС. Да. Човек с откровени авантюристично, как да кажа... наистина авантюрист. Не си поплюва. Той има така още като по-млад разни изцепки, още през Първата световна война. Там, бомбаджи е бил. Лежи в затвора, да, и това включително. Впоследствие Стамбулийски го използва за прочистване на политически противници 21-22 година. Той е за убийство? Значи, са точно Пруткин не, но по-скоро Пруткин в някаква степен командва там. А това име Пруткин, откъде идва смисъл? Той е между, доколкото знам, смесен брак. Значи, той е всъщност, баща му е руснак и той е от тези руски, така, от белите, така да се каже. Да. Нали, което не пречи в последствие на Пруткин да в началото на 40-те да започне да работи с съветските другари. Нека само и друго да кажем, обаче, още преди Пруткин, ставаше дума кога Русия финансира така разни хора тук. Значи първият етап, вече го споменахме там с малко след съединението, около съединението. Вторият етап е в навечерието на влизането ни в Първата световна война. Значи в периода 13-та, по-скоро дойде 14-15 година, тук пристигат страшно много рубли, с които рубли се финансират политици, финансират се журналисти, няколко вестника, които това между другото се прави в синхрон заедно с Франция. Нали, знаеме, че Франция и Русия са съюзници. Сега франкове ли са, рубли ли са, това е по-скоро са франкове. Нали знаеш по какво се приличат русофилите и русофобите? Е,
Ще предпочитат долари и двете групи, да. Конвертируемата, да, точно, която е. Или евро, напоследък. Сега, разбира се, справедливостта изисква да кажем, че противниците на Русия в Първата световна война, Германия в случая, прави същото реално и тя финансира издания 14-15 година. И вече, вървейки така във времето, защото въпросният Пруткин е част от цялата тази история, стигаме вече до второто превъплъщение на Русия, Съветска Русия, където заради новите цели на руската съветска дипломация и политика, вербуването на хора тук става вече доста по-систематично и доста по така един преднамен процес. Тоест съветските служби действат по-систематично от руските императорски? Да. Да, определено. И тук веднага трябва да кажем, че под съветски служби не трябва да разбираме само в чистия вид дипломацията, защото в крайна краща дипломация и това в някаква степен външна агентура. Тук основният канал всъщност е комунистически интернационал. И съветските другари, даже 20-те години, по-скоро работят през комунистически интернационал, който резидира в Москва, впрочем, и се командва изцяло от съветските хора. Нищо, че формално се води световна международна организация и едва ли не руската компартия е само някаква секция в нея. Нищо подобно няма на практика. Интересното, че напоследък започнаха да излизат данни обаче, че освен чрез Коминтерна, съветските, аз нарочно не употребявам руснаците в случая, защото в крайна краща Съветския съюз е в някаква степен легитимен приемник на Русия. И когато говорят за Съветския съюз през 30-те години, всички западни политици говорят като за Русия. Но в крайна краща там Сталин не е руснак. Да, както и повечето шефове на служби са обсъдето от кавказски происход. Да, човека си разчита на своите хора, така да се каже. Има и много евреи там, както знам също и прочее. Но оказва се, че в 20-те и особено в края на 20-те и през 30-те години съветските така служби, продължавайки да разчитат на Коминтерна, започват така да вербуват и разни други хора, които не са комунисти в България. Може ли да дадем пример за такива вербовки? Най-известната фигура е, той е малко по-късен, разбира се, Владимир Заимов. Генерал Заимов. Сега генерал Заимов, безспорен факт е неговите контакти с съветските разузнаване, това, че той им достава информация. Сега други въпрос е тази информация, доколко е ценна, важна и така нататък. И така нататък. А полковник Недев, който самия е бил началник на военното разузнаване, защото за генерал Заимов знаем всички, пък за началника на военното разузнаване на царска България да се окаже агент на НКВД. Сега, а това има и друг момент. Темата е толкова деликатна, в смисъл не на, че не е хубаво да говорим за нея, а в друг смисъл деликатна, ние нямаме пълен достъп до съветските и до руските архиви. Тоест, това може да са някакви митологеми. Значи, в някаква степен има и митологизиране. Значи, винаги, когато имаш дефицит на информация, по някакъв начин в човешкото съзнание този вакуум се запълва с разни митове. Искате да кажете, че българските историци, понеже нямат достъп до съветските архиви, не знаят кой точно е бил агент, макар и толкова назад в историята. Аз твърда по-скоро да, по-скоро това. Да. Едно, че за 19 век ние нямаме архиви от сегашния тип, толкова добре подреждани, обгрижвани. Знаете ли в България от кога се развива архивното дело, целенасочено? Централният държавен архив е създаден началото на 50-те години, на 20 век. Тоест след 9 септември. След 9 септември. При 9 септември има и ведомствени архиви, разбира се, архив на МВР, на Външно министерство. Те са най-добре поддържаните, но оттам нататък много неща не са останали до наше време, включително поради нехайството на тогавашната държава, българска или някаква друга държава. Виждате каква е разликата с архивите на държавна сигурност, която определено. Така че, тъй като нямаме все пак достъп до тези документи, ние нямаме достъп и поради причина, че в последните 20 години управляващите в Русия отново засекретиха голяма част от архивите. И съответно, неминуемо има съмнения. Значи ние Владимир Заимов го знаем, че шпионира, защото той е разкрит. От тукашните власти е разкрит, има съдебен процес и така нататък. Но за всички останали, за които просто се така. Те са редици са изборени, дори Богдан Филов, Кимон Георгиев. За Кимон Георгиев има съмнения, разбира се. Богдан Филов по-скоро не. Богдан Филов е от стара русофилска фамилия, разбира се.
Човека, който сключва договора с Хитлер и с Германия. Да, министър-председателя. Той е от стара русофилска фамилия, но, но от тези русофилски фамилии, които не стават комунисти в последствие, нека това да кажа. Значи неговият, без той да бъде политик преди 39-40 година, неговият бекграунд социален е от тези хора, които са около него, са, повечето са бивши народняци. Старата народна партия, това, са, това е партията на Гешов, на Теодор Теодоров, на Михаил Маджаров и така нататък. Която много... е русофилска партия? Това, тя е русофилска партия, но това са хората, така да се каже, на, на имперска Русия. След 18-та година много малко от тези хора минават на просъветски позиции. По-голямата част по-скоро симпатизират на белите, нали, включително ги подпомагат тук 21-22 година, установяват контакти с тях. Включително и не говорим даже за политически, за чисто битови, приятелски контакти и така нататък и така нататък. Та Богданов е от това тесто. Значи той е русофил в смисъл на с русофилско потекло, но неговата Русия вече не съществува и от тази гледна точка не може да го определим. Той е и русофил, и не е русофил. В този смисъл. Неговата Русия, когато той управлява, я няма вече. А мислите ли, че след 9 септември пак е била поддържана агентурна мрежа, независимо от тесното сътрудничество между КГБ и ДС? Тоест, руските служби или съветските служби да са имали агенти, за които нашите служби не са знаели? Или това е невъзможно? Нямам директна информация, не признавам се директно, не съм се занимавал специално с този въпрос, но, но хипотетично напълно допускам това нещо да е възможно, защото в края на краищата да, разбира се, нашето реноме беше на 16-та Съветска република и така нататък и така нататък, но да, допускам, да. Още повече, че в края на краищата комунизма не се налага в България за един ден или за един месец. Ние имаме един период на 44-та до към 47-та година, когато, нали, така постепенно се установява тоталитарния режим. И така. А защо този израз, дългата ръка на Москва, защо на нас все ни се превиждат дълги ръце? Защото съществуват... Или защото ние сме свикнали, че някой друг прави нашите собствени глупости. Независимо дали става дума за Москва, Вашингтон, Брюксел, Берлин и така нататък. Ще ми позволите да се върна, да, нещо друго, се сетих на, на, предишна, на предишната тема. В края на краищата Тодор Живков до голяма степен го свали руско-съветското разузнаване в България. На 100%. Нека да не абсолютизираме, разбира се. Не е само това причината, но в края на краищата тези, които свалиха... Помниш, че тогава руския посланник беше генерал от КГБ. Да, точно. И тези хора също сработеха с съветската дипломация и с съветските хора 88-89 година. Ако не е от по-рано, но със сигурност 88-89. А сега за дългата ръка на Москва. Има я. Чисто обективно Русия е голяма държава, велика сила. Чисто обективно тя има интереси в нашия регион. Да, разбира се, не сме и ние единствената сфера така на, на желание да установява контрол. Тук даже в някаква степен тук малко се наценяваме. Русия има интереси, разбира се, и в Централна Азия, и в Далечния Изток, Кавказ, Балтика и прочее. Но от гледна точка, че тя има трайни интереси към Балканите, и, то, и тези интереси не са от сега, са поне от 250 години. Неминуемо тя влияе чрез тази своя дълга ръка, ръката е дълга, защото е голяма държава. Нашите ръце са къси, защото сме малки. Нали, тук няма нищо лично в цялата тази работа. Когато България е била мощна държава през средновековието, ние също сме имали дълги ръце и знаем, примерно, Иван Асен II какво прави, нали, през 13-ти. Сега, има го и други моменти, разбира се. Ние често за нашите собствени гафове и така неудачи се опитваме да прехвърляме така вината на великите вънка, сили, разбира се. На великите сили, да, дали ще е Русия, дали са Щатите. Има го и този момент, разбира се. Всъщност и от едното има, и от другото. А не е ли това едно удобно извинение? Както често се оправдаваме с турското робство, хвърляме много от нашите собствени неудачи върху това. Ами да, 5 века са ни, сме били под робство, ясно, че сме такива. Другото е пък да си измиваме ръцете с... Ами да, Кремъл така е наредил и така се случва. Затова не ни върви на нас, българите. Сега, очевидно е, че трябва някакъв баланс. Факт е, че османската власт тези 500 години е повлияла значително и на маталитет, и на стопанство, и на това откъсване от процесите, които са се случили в Западна Европа още от времето на реформацията, контрадакуш, ако щете и Ренесанса, от тогава да почнем. Както и разбира се, че и съветският контрол над България също е повлиял силно негативно. Ние 45 години фактически нямаме суверенитет никакъв, ние имаме една формална държавност, но оправдавайки се само с това, с тези, с турска власт, с съветски контрол и прочие, контрапродуктивно е просто.
Значи, ако не искаме да си решим проблемите сега, трябва да се опитваме да ги решаваме. Добре. Значи, обръщайки се към миналото и търсейки някакво така оправдание в миналото, дори да има основания за тези оправдания, това по никакъв начин няма как да подобри сегашното положение и бъдещето на страната. Добре, господин Живков, благодаря ви за този анализ. И аз благодаря за поканата. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя точно в 16.30, когато ще започва отново операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи.